водата. Вода. Nero. Água. Misa. Ограничените сладководни ресурси на нашата планета и използването на водата по устойчиви начини са от огромно значение. Какво ли ще бъде, ако всичко в сила се превърне? Океани, морета, плавни и чисти като листи. Вълни, водорасли, блъскат се като преди два облака да се сблъскат. Рибки светли като петарътки, очи бистри като една капка вода, като блясъка на уран. И е видял нашата планета Земя, той е възкликнал колко е красива и колко синя. Знаете ли защо е толкова синя? Защото има вода. Много вода има на планетата Земя.